Блин! Стой! Искай помощь! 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 Не бегу пак! Искай база помощь! А. Блин, човек, забрал съм с телефона! Телефон съм забрал! Моя! Позай моя тук! Дай! Това не беше ли новия... Не мога да тишам! Извиняй, човек, на кой трябваш да се обаря? Обади се на 112. Да. Само какъв беше номера? 112. А, да. И какво направиха е... отворих камерата без диска. Ай, човек, да те питам. Този телефон, кой снимка ли прави? Тая камера много добре снима, е. Седал съм там, човек. Гледай го стане. Не мърдай, брат. Смогли са малко, брат. То телефон много хубав. А, брат, ти знаеш ли дали има... Знаеш какво? Остай, не се притесняй. Аз ще се прибера вкъщи, ще го разуча. То като гледам вече май няма ти трябва. Тъй, ей, какво нещо е живот. Като спреш да помогнеш на някой... И то ти се връща, е. Ей!